Здравейте, здравейте! Време е за Limbo Let's Play. Малко по-късно днес, за което се извинявам. Имаше доста оперативна работа, която трябваше да свърша. От друга страна пък, реших, че ви зарадвам с нещо, което искате от доста време. И това е Legacy of Kain поредицата. Да, започваме Legacy of Kain поредицата, а започваме с Blood Omen 1. Blood Omen 1 е една от любимите игри на Слави от NextEV, който много хора го знаят от преди това като Слави Нинджата, няма да влизам в такива детайли, но тя е една от любимите му игри на него. Тя е една от моите любими игри също и то като цяло цялата Legacy of Kain поредица, поредица причини и аз до ден днешен смятам, че това е най-яката вампирска история, правена и писана някога. Нали, тази поредица от 5 игри, всъщност тя едната не се води съвсем канона, по-скоро алтернативна вселено, както и да е. Като стигнем до там, ще ви разкажа и за това. Без повече да увъртам и без повече да ви въвеждам в, излишно в нещата, при условие, че мога да го правя по време на геймплея, директно се потапяме в Blood Omen 1. Виждаме логото на Activision. Реших да оставя логата. От една страна, защото е страшно чудно, че Activision едно време са издали нещо толкова новаторско и рисковано, а сега не смеят да рискуват с какъвто и да е нов франчайз, каквото и да е ново IP. Виждаме Crystal Dynamics, които ги познаваме покрай последните части на Tomb Raider. Поредицата виждаме и логото на Silicon Knights. Ето сега ще го изпише. Които пък са хората, които успяха да се провалят с To Human. Иначе беше много идеен. The initiation of a new aeon. When it becomes necessary to utter a word, the whole planet must be bathed in blood. Както виждате, нашляпкал съм ви субтитри отново и тук специално става въпрос за малко по-сериозни субтитри, за малко по-сериозен превод, за британски, английски, доста синоними идиоми. Но смятам, че това е супер задължително и необходимо, защото не всички знаят достатъчно английски, още повече, че докато аз приказвам, е силно възможно да не можете да хванете нещо, което се казва. Има много голяма част от репликите, които просто отиват в затихваща интонация и остават там като придихание, нали, което е особеност на британски и английски, заради което субтитри. Йей! Пък и така мисля, че можете да се насладите по-пълноценно на играта, ако я гледате като филмче. Защото то си е филмче. От тая гледна точка. Добре. Виждаме вампира Ворадор. Ето аз ще ви кажа кой е. Вампира Ворадор, който избива едни хора. Нали така? Които викат по някой си Малек и когато Малек най-накрая идва, Ворадор просто го джаска по кратуната и го приспива. Разбираме, че Малек е рицар от ордена на Сарафан и също така, че Ворадор е избил някакъв си кръг. Какъв кръг, ще ви стане по-ясно по-късно. Горкичкия. И така, Малек вече е удохотворена броня. Горкичкия. И да, ето това е също друга важна сцена от интрото. Кама, жена и чао. Чао, женице. И ето тези 9 стълба, които виждаме как от бели мраморни се напукват, стават черни покварения. Taverns closing. Best be on your way, stranger. What? A mug of ale for a weary traveler from distant Corhagen? I can reward you well, for I am of noble blood. I stay open for no man in these dark times. Things come with the night that no sane man would welcome. And so I left. Cold of heart and soul. Forced to the road. And the long, bitter night. И това вече е нашия човек, нашия главен герой, който се казва Кейн, който, както виждате, е благородник от далечния град Корхейган, който пътува
и му отказва съдържателя на една страноприемница да остави отворена страноприемницата заради него и да му позволи да отоли жаждата си и да му осигури подслон за през нощта, защото The Night is Dark and Full of Terror с един вид. И сега този съдържател го виждаме как ще му забие ножа в гърба, меча в гърба. Само че, ако играта започваше с смъртта на главния герой и тя си оставаше факт, нали, нямаше да има игра. Suffering to the conquered. Ironic that now I was the one suffering. Not anything as pedestrian as physical pain, rather the cruel jab of impotent anger. The hunger for revenge. I didn't care if I was in heaven or hell. All I wanted was to kill my assassins. Sometimes you get what you wish for. The necromancer Mortanius offered me a chance for vengeance, and like a fool, I jumped at his offer without considering the cost. Nothing is free, not even revenge. Казват, внимавай какво си пожелаваш, и в случая Кейн, който жадува за отмъщение, приема сделката на некроманта Мортаниус, който му предлага всичката кръв, за която толкова жадува, срещу... Е, това е, че не знаем срещу какво все още. Макар че за нас е видимо, че всъщност той вече изглежда по различен начин, косата му стана бяла, кожата му се стана сива и... Както сами можете да се усетите, той стана вампир. В общите линии, в замяна на това той да може да си отмъсти на хората, които са го убили, Мортаниус му даде не живот, направи го вампир. И това, нали, за някои по-така романтично настроени тинейджърки с промити мозъци от Twilight би било нещо много яко, ама в действителност не е. Life is precious, Janos discovered, as it was torn, throbbing and bleeding from his own body. Много ме кефят описанията на предметите. Абсолютно всеки предмет, който Кейн вземе, има такова сложно описание с много купешки думички и много завъртен език. Постарал съм се да го предам доколкото е възможно на български, но просто не звучи по същия начин. Заради което гледам да мълча на повечето места, особено където се случва някаква хубава част от историята, за да ви оставя възможността да го чуете на оригиналния английски. Тук става въпрос за британски актьори, за театрални актьори, които са озвучавали репликите. Заради което това си е изкуство. И специално на тази игра сценария не е писан от Ейми Хейник, която я познаваме покрай... Абе, до голяма степен покрай Soul River игрите и в модерни времена покрай Uncharted. Но въпреки това, тя се е съобразила доста с сценария, който е писан тук от Silicon Knights, които са си създатели на поредицата. Ох, мъркички е, свети му в очичките. This would change in time for the worse, along with other things. Виждаме как Кейн изпитва първите симптоми на вампиризма, първите сериозни последствия от това, че той вече не е човек-човек, че вече не е жив, той реално си е мъртъв, нежив, както е лафа, който той използва. Undead, unlife и тъна. Излязохме от криптата му, сега прекосяваме очевидно близкото гробище, в което тази крипта се намира. Кога са успели да го погребат? Колко време е минало в ада там, където Мортаниус му извади меча от гърдите и, нали, го дари с този съмнителен дар? Никой не казва. Така че не е съвсем ясно колко време минава. Но във всеки случай,
Така излиза, че не е много. След малко ще поясня за какво говоря, но да, като цяло. Иначе, геймплея на тази игра е доста близък до Legend of Zelda. Най-вече до Legend of Zelda и то до A Link to the Past. В смисъл такъв, имаме бутон за атака, бутон за магия и бутон за пиене на кръв и за използване на неща. Съответно, магии в момента нямаме, екипирани по принцип точно под онзи слот, който е в точно под меча на Кейн, в дясно на картинката. Там, когато има магии или предмети, които могат да се ползват със съответния бутон, там се показва коя е активираната в момента. Другото интересно е, че играта има няколко менюта, от които се избират тези въпросните и има специално меню за предмети, такова за магии, има и за форми. Като ще стигнем и до формите, но това вероятно ще е в следващия епизод. Тук е момента да вметна, че понеже си изневерих на идеята, първоначалната, да завърша първо играта и тогава да я разчаствам на епизоди и да я пускам, и си изневерих на тая идея основно, защото видях колко много искате Legacy of Kain, а пък и защото от друга страна съм ги превъртал игрите поне по няколко пъти и съм сигурен, че ще мога отново. И при това в някакви нормални времеви граници. Затова не мога да ви кажа колко епизода ще бъде това нещо. Прогнозирам и тук е момента евентуално да почнете да събирате залози, че ще е нещо от сорта на 14. 14, може би 16. Но не съм сигурен, може да се окажат и по-малко, защото винаги когато съм играл Blood Omen 1 е било с много сейвинг и лоудинг и с много преиграване на някакви неща. Търсил съм секрети, а тук нямам намерение да го правя. Тук на това плейтру ще се занимая основно с най-важните неща. Защото ако тръгнем да търсим секретите, те са общо 100. Има пещери, специални такива скрити, които се отварят, освен че са скрити, които се отварят само при определена фаза на луната. Виждате, че под предметите, под индикатора за предметите, които вече имаме такива, ето тези подобни на нинджа звезди остриета, които, както разбрахме, изчистват кожата от костите и правят бля. Тук разбираме, че на Кейн изобщо не е много карта и дъжда. Но гладът и слабостта не могат да се мерят с зуба на отмъщението. Така. И тук е сублимният момент, в който Кейн убива убийците си. Или палачите си, както ги нарича в случая. Те му се дървят. Their sneering faces were forever etched upon my memory. I had crossed death for this moment. My mind was empty save for one thought. I would kill. There is no greater release than that from vengeance sated. With my assassins dead, my quest was over. Така си мислиш, братле, ако играта беше дълга колко 12 минути, никой нямаше да я купи. Още по-малко да има продължение. Anyway. Забелязахте ли как те очевидно го помнеха и приказваха как щом те убихме веднъж, можем да те убием втори път. Добре, това няма как да е било повече от, да кажем, седмица. По-късно. These fools were merely the instruments of your murder, not the cause. Look to their masters. Look to the pillars. And gain way to the fortress of the mind. Намеси се. This was where the bloody deed of my murder took place. I would not be kind to the denizens that lurk here. They would taste my steel, and I their blood. Отворко бе, арогантен отворко. Та намеси се Мортаниус и в общи линии му разби илюзиите, че това е края. Сори, пич, цялото нещо те първа започва. И го изпрати към стълбовете, като тук се наричат само стълбовете, ги казват, а в действителност става просто стълбовете на Носгот. Тук е момента пък да ви кажа, че някой случайно, някой от вас не знае, че действието се развива в митичната земя Носгот.
която си има цяла митология и доста, доста история назад, но голяма част от нея става ясна в Soul Reaver-ите и в Defiance, и смятам, че не трябва да ви ги казвам лор нещата, защото така или иначе тия игри ще ги изиграем и ще можете да се насладите на тези моменти, в които разкриваме историята на света и какво е било преди това заедно. Също заедно ще се дивим на трите парадокса, които се случват в целия таймлайн. И да, следващите два месеца ще бъдат голямо приключение, усещам. Много яко. Много харесвам такива неща. И да, и цялото нещо ще има български субтитри, което е моята лична гордост. The Necromancer had offered me no warning as to what my resurrection would entail, and yet I must confess in my haste I had not sought one. Was his gift a curse? I would seek the pillars for an answer. Стълбовете на Носгот ще ги видите след малко, тъй като цяло са 9. Видяхме ги по-рано в кътсцената в началото. И видяхме как се покваряват след убийството на някаква женица, нали така? Това са двата важни момента, които трябва да запомните, нали, от тази кътсцена, че сме видели стълбове, 9 стълба, които се издигат високо-високо чак до небето, едва ли не крепят това пространство между небето и земята и съответно биват покварени след убийството на някаква мадама. Сега, като стигнем до стълбовете, ще разберете малко повече и ще почне да ви се навръзва мистерията и мисля, че ще ви убедя, че тази игра всъщност е интересна. Тези от вас, които евентуално нали, не могат да гледат тези всичките пиксели, които се събрали там на екрана. Пак, радвайте се, че успях да подкарам PC версията, защото конзолната, тази за PS, тази за PlayStation 1, резолюцията е още по-ниска. И съответно ще да изглежда много зле. На телевизора изглежда много яко, от едно време телевизор и то от определено разстояние, но симулатор в съвремието е някакво абсолютно безумие. Така че да, имате невероятната възможност да се радвате в момента на най-бързо зареждащата версия и най-красива. Ето ги стълбовете. I marvel that such beauty should grace our dying world. Окей. Видяхме стълбовете, Кейн се диви как нещо толкова красиво може да съществува в един такъв умиращ свят като Носгот, защото Носгот очевидно си има проблеми, очевидно умира. Като още тук се загатва за това, но пак става ясно защо по-нататък. Anyway. Използваме ето този телепорт, да, има телепорти и се озваме при стълбовете на Носгот, където има някакъв призрак. И сега гледаме кът сцената. Нопрабдор, your madness has shattered our dreams and blinded you. Keep your distance, or I'll send you back to hell, spirit! What the fuck, man? There is nothing left of me to fear, vampire. I'm only a shadow of my former self, Ari. The balance of the circle of nine. Беше важно да се сглавни Бук. I can provide the answers you seek. I seek only a cure. There is no cure for death. Only release. Така е. You must destroy the sorcery. The sorcery that is now poisoning Nosgoth. Only then will you realize peace. Типа, кто иска лечение, бе? The protectors of hope were sworn to use their powers to preserve our world. Now these pillars have been corrupted by a traitor. My murder at the hands of this beast drove my love Nopraptor mad. Now he spreads misery and pain among the circle, crumbling the very foundation of Nosgoth. You must restore balance. You must right the pillars of Nosgoth. I care not for the fate of this world. Then for yourself, Cain. Beware. И ето това е Ариел, която всъщност видяхме нея да убиват. Тя е пазителя на баланса.
И съответно, без позите на баланса, останалите изперхват, няма баланс. The pillars reflected the mental state of their servants, and as the minds of the circle degenerated and descended farther into dementia, the pillars crumbled. To restore them, each member of the circle had to die, and the artifact that served as their link to the pillar had to be returned. Only when all the pillars were restored did Ariel claim my curse would end. И смятам, че до тук е момента, в който е абсолютно логично от гледна точка на историята да приключим. Както разбрахте, някой, все още не знаем кой, е предал кръга на деветте, които, както разбрахме, пазят Носгот, като са обвързани всеки един от тях, всеки от деветте с един от стълбовете. Стълбовете съответно отговарят за определен елемент. Нали, това е нещо, което аз ви го казвам сега. За ума, за вятъра, за слънцето, за огъня, за както и да е. Не мога да се сетя какви бяха, ще ги проверя, ще ги видим заедно, защото те могат да се оглеждат. Като стигнем пак до стълбовете, да. В общи линии идеята в момента на Кейн, целта на Кейн ще е да убие деветте пазителя, 8-те всъщност, макар че не. Тя Ариел, като е мъртва, се някой трябва да иземе мястото, така че деветте пазителя на стълбовете, да върне артефактите, които ги обвързват с тези стълбове, обратно при стълбовете и по този начин да възстанови баланса в Носгот, да възстанови земята, да стане отново тучна, прекрасна, зелена, да няма чудовища и тъна. И евентуално неговото проклятие да свърши. Или поне така му обещава Ариел. В действителност ще видите какво става. Това е един много драматичен чаптър от цялата история, който много хора са пропуснали. От една страна, защото не са имали, да кажем, конзола, не са имали PlayStation. От друга страна, защото пък на PC от едно време тази игра си е трудна за подкарване. Още голяма част от тях евентуално са имали нервите да изиграят до край, но пък са се изкефили супер много на Soul Reaver-ите и на Defiance и да. Та, оставете на мен, аз ще имам грижата да ви осигуря възможността да я изгледате тази история и да се запознаете с нещата, които се случват преди Soul Reaver. Защото хронологията е такава. Blood Omen, Soul Reaver 1, Soul Reaver 2, Defiance. Blood Omen 2 се случва в една паралелна вселена, предизвикана от събитията на края на Soul Reaver 2. И всъщност, ако не се развиваше в паралелна вселена, щеше да е между Blood Omen 1 и Soul Reaver 1. Така, добре, до тук ви оставям. Надявам се, че ви е интересно. Надявам се, че по някакъв начин успях да ви запаля интереса към Legacy of Kain и по-конкретно към първия Blood Omen. Ако ли не, очаквайте, когато ми се освободи достатъчно време, да започна с разни 8-битови Nintendo неща или с нещо по-ново. Имам няколко идеи, една от които е Demon's Souls, Red Dead Redemption и Doom, актуалния Doom, както и стария Doom. Но да, това са сред идеите, които ви ги казвам и които не смятам, че ми отнемат безкрайно много време. Какво ще стане, ще видим. Очаквайте следващия епизод на Limbo Let's Play утре. Ще се постаря да е в 11 часа, като нали, не обещавам и не мога да ви кажа, продължавам да не мога да ви кажа колко епизода ще бъдат на Blood Omen, но Legacy of Kain започна официално. И така, от мен, Дидо, хубава вечер. Хубава понеделнишка вечер, страхотна, успешна седмица и ще се видим утре.